Хайде да се потопим в нещо наистина различно. В това разяснение ще разгледаме една доста сложна, но и страшно интригуваща система, наречена Маханео. Тя се представя като един вид програма за метафизичен детокс на съзнанието. Това е въпрос, който всеки от нас си е задавал, нали? Оглеждаме се, виждаме страдание, виждаме хаос и е толкова лесно да стигнем до извода, че е нещо в самата тъкан на реалността, просто не е наред. И точно тук Маханео обръща всичко с главата надолу. Според тази система, отговорът е не. Светът не е счупен. Всъщност, той е съвършен. Проблемът, оказва се, е изцяло в нас, в начина, по който го възприемаме. В нашите, така да се каже, отровени очила. И така, логично, първата стъпка в системата е да се постави диагноза. Преди да лекуваме каквото и да било, първо трябва да разберем какво точно е сбъркано. Каква е тази болест на съзнанието, която ни кара да страдаме? Системата използва един доста стряскащ термин. Но нека веднага да уточним. Тук не говорим за религия или за някакво поклонение. Вулгарен сатанизъм е просто медицинска диагноза. Това е патологичното убеждение, че Вселената е сбъркана по дизайн. Според Маханео това е нещо като фабричната настройка по подразбиране за почти всеки човек. Добре, а как се проявява това състояние в ежедневието? Ами, има 3 много ясни симптома. Първо, самата вяра, че светът е сбъркан. Второ, от тази вяра следва постоянна автоматична агресия. Онова раздразнение, което изпитваме в задръстване, например. То е протест срещу неправилния свят. И трето, когато този протест стане хроничен, се стига до апатия, до една безволева парализа, която системата нарича униние. Окей, диагнозата е ясна. А каква тогава е истинската картина? Каква е космологията на Маханео? Как е устроен света в действителност? Това е фундаменталната аксиома, основата на всичко. Вселената по своя изначален дизайн е абсолютно завършена, благодатна и съвършена. Творецът я е създал и я е харесал. Тоест, всяко страдание, което преживяваме, не е дефект в системата. Причината е другаде. И ето тук виждаме този разрив много ясно. Отляво е перфектният план на Твореца. Добронамерен свят, абсолютна свобода, справедлива карма. А отдясно е нашата човешка реализация. Свят, който виждаме като враждебен. Свобода, която използваме за да създаваме хаос, и карма, която наричаме несправедлива съдба. Проблемът не е в софтуера, а в потребителя. Това е въпрос за $1 000 000, нали? Ако системата е перфектна и ние сме част от нея, защо тогава се чувстваме толкова често изцедени, без енергия, без потенциал? И тук Маханео въвежда една концепция, която може да звучи доста странно, взета от родовете на Кастанеда. Става дума за така наречените летуни или летящи. Описани се като неорганични, хищни същества, които се хранят с енергията ни. Но не с каква да е енергия, а конкретно с пиковете на негативните емоции – гняв, страх, самосъжаление. Те са причината, според системата, да се чувстваме като енергийни инвалиди. Добре, и как да спрем да бъдем храна за тези същества? Рецептата е в 3 стъпки. Първо, да овладеем и да можем да спираме вътрешния си диалог. Второ, съзнателно да откажем да се подаваме на автоматичната реактивна агресия. И трето, да се настроим и синхронизираме с това, което системата нарича човешката матрица, изначалния божествен код вътре в нас. Окей, след като вече имаме диагноза и сме идентифицирали врага, идва време за лечението. Как на практика можем да прекодираме вътрешния си свят, за да се изчистим от тези отрови? Вижте разликата. Отровният диалог постоянно търси какво не е наред, реагира с гняв и бълва тревожност. А прекодирания, здравият диалог, той изпитва интелектуален кеф от сложността на света, стреми се към съвършенство в собствените си действия и най-важното, може да бъде съзнателно изключен, за да остане само чистото мълчаливо знание. И как би изглеждал един такъв ден на практика? Ами, започва с събуждане, с усещане за базов комфорт и доверие в света. Продължава с работа, свършена перфектно, без никаква агресия. След това идва ред на творчеството, на хобитата. И накрая – заспиване с пълно доверие в системата на битието, което, разбира се, носи спокоен сън. Добре, но защо е всичко това? Каква е крайната цел на системата Маханео? Каква е голямата картина за човека и за обществото?
Ключовата дума тук е умоление. И това е много важно. Не става дума за смирение, в смисъл на покорство или подчинение. Напротив, става дума за активното възвръщане на детското състояние на радост, любопитство и комфорт, но вече подкрепено с силата и интелекта на възрастен човек. А как би изгледало едно общество, съставено от такива индивиди? Тук Маханео предлага нещо, което звучи като пълен оксиморон – капиталистически комунизъм. Знам, звучи абсурдно, но нека видим каква е логиката. В основата стои един железен принцип. Етиката е над икономиката. Първа стъпка – въвежда се безусловен базов доход, за да се елиминира страха за оцеляване. И сега идва гениалният ход. Обществото се организира не около професии, а около клубове по интереси и хобита. Защо? Защото системата смята, че хобито е най-добрият възможен тренажор за връщането на ума в неговото естествено състояние на щастие и творчество. И ще завършим с този въпрос, който май обобщава цялата философия на Маханео. Може би пътят към величието и истинската радост не е в това да ставаме все по-големи, по-важни и по-силни, а може би е точно обратното – да си позволим отново да станем малки и да преоткрием онази безметежна радост, с която сме дошли на този, оказва се, съвършен свят.